Тръгнал си да си купуваш кола от Европа, нека ти кажа как да го направиш. Направи го с нас, разбира се, Евротоп Auto, защото внасяме автомобили по поръчка от Европа и от Южна Корея. А какво правим ние за теб? Подбираме коли спрямо твоите критерии, правим пълна проверка, договаряме цена и доставяме колата до България. А сега хайде към сервиза, за да видиш реално как се случва. Следващата стъпка, след като автомобилите пристигнат при нас в България, влизат в нашия Евротоп сервиз за преглед. Всяка една кола влиза за преглед в сервиза, за да можем 100% сигурни, че когато ви я даваме, всичко е наред. Елате сега да ви покажа какво дойде онзи ден. Toyota RAV4, пълна догоре с екстри, JBL музика, кожен салон. И сега обръщам внимание на кожения салон, защото за тези коли наистина, повярвайте ми, че е рядкост. Почти всички екстри имат този автомобил. 120 000 км. Колега, коя година е? 2022 година, 25 хибрид. Отива за регистрация, след това ще мине за почистване и я издаваме на клиента с 6 месеца или 10 000 км гаранция. Хареса ли ти това, което чу? Ако да, ела в офиса ни на Климент Охридски 105D или се обади от телефона от сайта. Ела да подпишем договора и да ти вземем нова кола.